съм се Стефанка. Вие ме познавате, част от вас като Стефи, част от вас като Фани, Фифи или някой от вас Фаншон. Това, което разчитам да усетите тази вечер, е една друга част от мен. Избрах това пространство, защото се надявам да усетите освен стиховете ми и изобразителното изкуство. Когато видях пианото обаче, реших, че след като на сцената имам пушка, тя трябва да гръмне. Затова поканих Мариана Камева, дългогодишен преподавател в училище, която ще бъде наш музикален съпровод. Но това е първата ми изненада, имам още няколко. Тях ще чуете малко по-късно. Преди това нещо за книгата. Нареках я Пътя на душата и има 3 части. Пътя е търсене, намиране и за приятелите. На приятелите специално написах акростих за всеки техен рожден ден, с много обичи. Ще чуете част от всичко това малко по-късно, но първо имам едно послание към вас. Посланието към всички вас на тази премиера напълно убедена съм, че нещата, които се случват в живота си, трябва да бъдат изпълнени със смисъл и да имат послание. То трябва да бъде всеки всекидневно, търсене с нас. Посланието, което искам да отправя тази вечер, е мечтата. Защото тази стихосбирка е моя сбъдната мечта. А в това е смисъл. Живота е, за да се живее в радост, без отлагане, без страх, без извинения, не чакаме отпуск, не чакаме да пораснат децата, не чакаме почивните дни, а случваме живота тук и сега. Мечтаем и следваме мечтите си всеки ден и те се случват. Работим единствено и само, за да случваме живота. Дори пребивавайки в матрицата за кратко, сме осъзнати и не забравяме верния път, а той винаги е пътя на душата. Време за втората ми изненада, нея ще ви представя с стих. На учителя с любов. Тук ще разкажа за него, учителя. Стих, рима, достойност, преклонение. Той влизаше в часа след скучната наука точна, където сред задачи и числа ни ставахме студени и самотни. А госпожата сборник от числа отблъскваше ни лъхаше омраза. Но след звънеца нашия приятел, учителя пак влизаше в час с усмивка топла. И сякаш слънцето пак идваше при нас. И Ботев, Шекспир или Фауст, така далечни и близки ставаха за нас. Благодаря, учителю, благодаря ви за всичко, сторено от вас. Дами и господа, за мен е изключително удоволствие да представя госпожа